гледали и преди изборите през 2014-та, бе? Подвижен офис ще се среща с гражданите и избирателите, водача в листата на БСП Лява България в Кюстендилска област Майя Манолова. Това информационно средство е начинът, чрез който ние ще стигнем буквално до всеки човек. Или, иначе казано, целта оправдава средствата. Да, ама...